Пролет. Това е началото на обновлението и растежа в природата. Първите пролетни цветя и зеленина, първите цъфнали дървета, песента на птиците. Пролетта е сезонът на обновлението. Усещане за промяна, нови надежди и нови успехи. Сезонът на новото начало. Честита нова пролет, скъпи приятели, и добре дошли на пролетния концерт на съставите при читалище Развитие и възпитаниците на детска школа по изкуствата към читалището. Чухте една от най-българските песни «Хубава си моя горо» в изпълнение на смесен хор Орфей и младежки хор Развитие с диригент Момчил Томов и музикален съпровод Олга Младенова. Вярвам, че тази вечер ще усетите духа на пролета и ще се заредите с много приятни емоции. Продължаваме нашата празнична програма с прекрасните вокални изпълнения на младежки хор Развитие с диригент Момчил Томов, музикален съпровод Олга Младенова. Ще чуем молитва по музика на Любомир Денев и текст на Димитър Спасов и хора и улици, музика Борис Карадинчев, текст Илия Атанасов.